Здравейте! На гости ми е уважаваният хематолог доктор Александър Юрданов, началник отделение хематология към УМБАЛ Свети Иван Рилски, град София. Здравейте, докторе! Благодаря ви, че сте с нас. Здравейте! Благодаря за поканата и желая успех на предаването. Благодаря за топлите думи и посрещането. Благодаря ви. Докторе, защо медицина и защо хематология? Бихте ли ни споделили? Каква е причината за това? От доста ранна училищна възраст взех това решение, тъй като смятам, че медицината като цяло и докторската професия са може би най-престижните. Това е една професия, която ти дава едно уважение в обществото и един статут, който остава завинаги. Това ме стимулира и за това се надявам да съм един добър лекар за своите пациенти и сред обществото. Абсолютно. А защо хематология? Това решение взех относително късно, може би към 5-6 курс, когато бях студент по медицина. От една страна ми се отвори наистина добра възможност за стартиране в тази сфера, от друга страна хематологията и тогава и по-настоящем е може би една от най-динамично развиващите се сфери в медицината, заедно с онкологията. Ние наблюдаваме ефекта от съвременното лечение при нашите пациенти и в реално време виждаме как тяхната преживяемост и тяхното качество на живот се подобряват. Прекрасно. А каква е причината все по-млади пациенти да се обръщат към вас? Имате ли някакво решение на това или пък мислите ли, че има причина за това нещо? Като цяло в световен мащаб, за съжаление, злокачествените заболявания наистина търпят един пик. В много от държавите те изместиха сърдечно-съдовите заболявания като първа причина за смърт. За съжаление, те обхващат всички възрастови групи, като започнем от най-малките педиатричните пациенти и стигаме до най-възрастните. Така че тази тенденция просто следва. А като цяло заболеваемостта се увеличава от хематологични и онкохематологични заболявания, най-вероятно заради постоянно нарастващата продължителност на живота. Това, което знаем, че в 7-та и 8-та декада от живота реално има най-голяма честота на този тип заболявания. Разбирам. Добре, бихте ли ни казали каква е формулата на успеха, който сте постигнал? Защо сте толкова предпочитан сред всички пациенти? Аз го виждам това нещо наистина. Формулата за мен винаги започва с отношението към пациента, защото истината е, че пациента има нужда от внимание, защото всеки един случай за нас е поредния, но за пациента е единствения. Тоест ние трябва да подходим с необходимото уважение и внимание към пациента, да може да отговорим на неговите въпроси и по този начин се създава едно доверие сред пациентите. Когато го постигнеш това, ти постигаш и успех в професията, защото тогава се превръща в истински професионалист в техните очи и съответно биваш препоръчан. Според вас притежават ли необходимата здравна култура пациентите и какво място заема превенцията и профилактиката при тях? За съжаление в България се убеждавам, че те не притежават особено добра здравна култура. По отношение на профилактика и скрининга изключително много изоставаме от Западна Европа. За съжаление отново. През последните няколко години започнаха ни плавни реформи към превенция и първичен скрининг и профилактика на тези пациенти. Това в крайна сметка би довело до една по-ранно диагностициране на нашите заболявания, и не само на нашите, би довело до едно по-ранно лечение и практически би рефлектирало и пряко върху икономиката, защото когато пациентите са здрави, те се връщат обратно към трудовия пазар. Бихте ли ни сподели какви са първите симптоми, които биха ни подсказали, че имаме хематологично заболяване и да потърсим вашата помощ? Много зависи от заболяването, понеже в хематологията имаме две големи групи, които са злокачествени и доброкачествени заболявания, но най-често са различните видове на анемии. Обикновено се свързва с една отпадналост при пациентите, една по-лесна умора. Най-често при рутинни изследвания като пълна кръвна картина се забелязва едно отклонение в стойността на хемоглобин или спад на тромбоцитния брой или увеличен или понижен левкоцитен брой. Най-често това е алармиращия симптом. От друга страна пък злокачествените заболявания, каквито са лимфомите, една от основните групи на злокачествените хематологични заболявания, те най-често се характеризират с оголемяване на лимфните възли и то периферния тип, които са видими за пациента, той сам ги усеща, докосва, пипа и това е един от най-честите симптоми, който също при който също се търси хематологична специализирана консултация. Сигурно ви се е случвало да съобщавате на някой, че има диагнозата рак на кръвта. Казвам го на език, достъпен за пациентите. Това означава ли, че сме обречени?
когато получим тази диагноза? За съжаление, една част от пациентите все още загиват от това заболяване. Тя и в световен мащаб смъртността е изключително висока. Те са наистина агресивни заболявания. Това са злокачествени заболявания, особено острия тип на левкемии. Но има терапия категорично, имаме добри успехи в лечението на този тип заболявания. Все по-често прибягваме и към трансплантация на стволови клетки, което е един от начините за пълно излекуване на заболяването, но въпреки това имаме и голям процент от съжаление фатален изход при тези пациенти. Какво мислите, генетичната предиспозиция, начина на живот или двете заедно взети са факторите, които отключват заболяванията, за които говорим? Това е един въпрос, за който бих получил може би нова награда, ако успея да дам точен отговор. Категорично генетичната предиспозиция е доказана при много от злокачествените заболявания, но факторите на средата категорично влияят. Те първо ще разбираме и ефекта от COVID-19 и по какъв начин той влияе върху човешкия геном и какво отключва като заболявания. От друга страна, все по-често напоследък чета медицински статии, в които се говори за огромната роля на вирусните заболявания в генезата на злокачествените заболявания. Тоест вирусите като малки патогенни частици, навлизайки в генома, водят до различен тип мутации, което теоретично отключват този тип злокачествени заболявания. Така че причините са многоспектърни, многопластови и все още няма точен отговор какво отключва конкретното заболяване. Като специалист в тази област, тогава бихте ли ни дали формула за здравословен начин на живот и имате ли точна рецепта, например, за пациентите? Здравословният начин на живот включва това да се предпазваме от най-честите хронични заболявания, най-честите усложнения на ежедневието ни, като затлъстяване, високо кръвно, захарен диабет, които малко или много са едни от най-честите причини за нарушено здравословно състояние най-общо сред населението. Адекватният спорт, адекватното хранене, рутинните кръвни изследвания, профилактиката, където и както е възможно, тя биха според мен подобрили като цяло здравния статус на населението. И много ми е интересно, вие как релаксирате, как прекарате свободното си време и кои са вашите любими занимания, например? Старая се да прекарам максимално време с семейството си. Аз имам момченце, което е на близо 4 години и старая се да имам времето с него, за да може да расте с моето присъствие. Иначе извън семейството ми работа, съм голям фен на футбола. Гледам доста футбол по телевизията. Когато мога, посещавам и мачове. И се старая да тренирам когато и както мога. Страхотно, много ви благодаря. Бяхте много изчерпателен. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Благодаря ви.